Абе, доста е малко самолетчето след оноя грамаден орел. Сега тук е на този щурец. Малко е притеснителна работа. Направо спрямо ония самолет, това ми се вижда като някаква такава камула за пастър. Тук с Джиджи двамата, как са ни нагласили един за друг? Един за друг, бе. Това тук кефа е да си не отзад, а да си отпред. Да ти... това дава някои предимства. Какво и да значи това? Ади аламен екамак пуледа на вегемва баяко камуга нуа муе. Ади хамакаша варун аламен ге вирас калан ге хаврата. Аламен ембори даане екан каша варе. Явно тук си казва в молитвата. Защото не се знае, знае ли се? Ей, бе. И с тия перки. Баш до перката се паднах тук. Това да не изплесне, верно. Но това се учим напред. Това ме потиска тук. Оплаши се? Не, не само се. А другата, кога че е купания? Абе, нема ли вашия да го запала? Два се. Само единия перед сега. Ей, ти го тук отзад мене. Дойдохме на едно специално място на 12 мили навътре на юг, където местните риболовци са направили една схема за риболов на туни, за която знам от години. Още първия капитан Ибрахим ни обещаваше да ни заведе на такова място. Доста е навътре. Тук има един плаващ буй, на който е закотвен на дъното и е хвърлена много голяма мрежа надолу. Покрай тази мрежа се завъртат дребни риби, покрай дребните риби се завъртат и едри риби. Тук има няколко лодки, които тролят за туни. Ето вижте как го правят. Ето това е буя зад мене, който виждате. Пълно е с дребни рибки и тук е като на рифа на самотраки. Пълно е с лодки, всичко живо.
троли на тая схема и навърта рибите. За съжаление, там при Шамандурата нищо не успяхме да направим, освен това, че видяхме местните да хванат някоя туна, yellowfin туна, някой скипджак. И решихме да дойдем тук на рифа, където домакините ще ни покажат Deep Sea Jigging. 230 метра е дълбочината на рифа под нас. Шак! Отдолу, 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 старши, отдолу! Спокойно! Не би доктор! Не би доктор! Не би доктор! Бъдете, не го оплетете в момента, защото вижте, че е сериозна риба. Браво, Чичко! Някой шарк сега ще излезе. Ама тръска, не? Ех, ти отзад имаш добър помор. Тума е, бе. Айде да скъса. Как скъса, бе? Скъса. Айде, вика скъса. Днеска се чуда всъщност имаме ли късмет, нямаме ли. Тук една след друга ни кълват хубави риби. Или се откачат, или след 5-6 минута вижда акулата, борещата се риба, идва и чупи главата директно. Къса и замина. Имаме 7-8 хубави закачени риби и нито една извадена. За сега сме само с, с груперското травали. Това е за днеска. Иначе местата са топ. Е, сега втасахме. Преди час и половина два са намерили двама позитивни на острова и след не повече от час и половина всичко ще бъде затворено. Така че сега само двама от нас ще прибягат да вземат багажа и се качваме на ония кораб, защото след час-два тук ще застанат на изхода полицаи и няма да дадат на никой да мръдне. Ако това стане 10 дена, ще сме закотвени на острова и край с риболова. А това е просто ужасно. За съжаление, в тези емоции има много-много негативни. Има и много опасности. Наистина е като на война. Направо ни подчини този гаден вирус. Луди ни прави. Раз-два-три багажа събери. Е, това е схемата. Защото след час-два...
Ето, американските туристи пристигат. Я ви кажа, че ситуацията бая се напече. Не успяхме да се качиме на време в кораба и локдауна дойде. Това ни завари тук заключени на острова. Сега тук ситуацията взе да се напича и взе да прилича на миграция, на трафик на хора. Само че този път ние сме тея, които ще трябва да ни трафикират, така да се каже. Близо е пристанището, кораба е там. Подготвен е, на който трябва да се качим, обаче има много местни, които отдалече ни виждат, че сме бели и веднага ще ги натупат. Те оттам ще кажат на полицаите и става много дебела работата. Говори се, че този локдаун ще продължи 10 дни, а дали след тези дни ще продължи още известно време, както е в Европа, или ще отмине, вече не мога да се каже. България мода е в чакалнята на Европейския съюз, ама ние сме в друга чакалня. Чакаме трафик на бели ход да бъде свършен. Видиме кога и как. Бягаме от този гаден вирус, ама нещо не мога много да ми избягаме. По петите ни хори. Десанта приключи. Десанта приключи като нинджи, бехме за 2 минути от... Кажи сега какво стана с две дни? Необяснимо е. Плана се сменяваше през 5 минути и накрая се озовахме на риболовен кораб за професионални рибари на Тунгар. Ими, значи ще ставаме професионалисти. Ще се наложи да дигнем нивото малко. Реалити минахме в друг формат. Сменихме формата. Преди документални риболовни филми. Ама кой му се гледа това, то на всичко живо и ме скучва. Я реалити, ама такова, дето условията смеят през 5 минути. А утре, Джиджи, не утре, други ден ще води игри на волята. Но даже, ще има номинационна битка, да видим кой ще е номиниран. От живите и от умрелите, защото тук има 3 живи и 2 умрели. Един жив, един умрял. Ето тук още един жив и един умрял. Защо според мен отдавна умря? Това е истина. Сега като сам не бърда. Сигурно вече от 5-6 часа. Е, това е... Реалист. Да,
Човече, ще си разсипа дезинфектанта от тук, уважаеми зрители. Тук с подръчни материали снимаме. Ето тук света с телефона, нали? И това ми е дезинфектант. Ей го е тук. На здраве, зрители. И тук е другата част от компанията. Е, сега някои са на първият етаж, някои на минус едно. Ние сме в пет етажен кораб. Да не кажа и повече, аз съм в минус две. Ама там не е паркинг. И кревата не ми е персон и половина, не ми е един персон, а ми е половин персон. Ето аз нали отслабвам, е така ви ще му отгоре. Как съм се вталил. Това човек като пие нафталин и се вталява. И така става. Абе, разсмивам ги тук. Говоря глупости. Говоря глупости. Обаче, да въобще не се ебавам, че това там под този целофан на това барбекю. Да ви кажа, са омари. Чистокръвни омари. Така че има и някои отрицателни работи на това тук с тия пандемии, мандемии и тия реалити шоута, обаче има и някои положителни, защото не може човек само ужасни неща му се случват, защото му се е по някое хубаво. Тук стъпи на криво, клъсне се, пребие се. После се е така на умар и е така. Времето тази сутрин е доста добро, морето е спокойно, което ще ни позволи по-лесно да прекусим разстоянието от около 70-80 мили до атола, на който ще отидем. За радост вече сме независими, в морето сме и за сега бягаме някакси от вируса, да видим дали няма да се усложнят нещата. Да отплуваме с момчетата. Сега се качваме на спидболта и оставаме кораба след нас да върви. Той е по-бавен, ще стигне с около час и половина-два след нас. Морето за радост е спокойно и се надявам да имаме добро пътуване до там. Абиру ми фари ва му фоле гул хазари. Идваме до нулевия паралел, а именно екватора. Сега, точно е сега ще го минем. Екватора с лодка си е преживяване.
наистина тук се успокои морето, защото в началото беше много бурно. Такова яздене направихме, че на всичко му стигнаха кайсиите до пети. Обикаме тук, тръска се из цялата лодка. И така през екватора от южното кълбо се връщаме в северното. Там съм сигурен, че риболовът ще бъде по-добър. Се нещо си фанал големичко според мен. Под водница тук мога да минава. Грашен се. Какво стана, бе? Това беше целият път, майдинска. Тръгнали го? Да. Тук е съвсем друго. Съвсем друго е? Няма нищо още просто. Намира си обикаля 3-4 места, бой. Той е със метал и... Тръпка на страни, бе. Я... Стегни му аванса малко да... Там е тръгна нагоре просто. Събирай, че тя върви нагоре, Васе. Джига ще увисне и ще се откачи. Главичка. Суп! Силно слънцето. Много е силно. То виж, че е облачно. Yes.
Слушали сте вълга. Ръсти, о, някакви обикновени риби, а моята е ръждиво снапа. Рози... Рози и джокфиш. Е, ние не мога да се сравняваме с тебе си. А Даши тихичко си ги дърпа тук. А, Даши. Айде пак. Окей. И тук е... борбата продължава. Ана, ана. Един, два, три, камера. Айде, Даши. Голямо, бе. То накрая се закачи.
Ами трябва да ви кажа, че направо си тръгна много добре риболова днеска. В началото направихме страхотен джигинг, след като идохме на големия атол, който се оказа, че най-големия атол не само на Малдивите, а и въобще в света, около 7, над 70 км е дълъг. Така че сега Васко удари две GT-та едно след друго, аз един малък император, а пък преди това направихме страхотен риболов на джиг, така че за сега избягахме на гадния вирус, държиме се в открито море и от време на време влизаме в заветите на атолите, но нямаме право да слизаме на брега. Но и тук в океана не ни е лошо. Играта продължава. Това се коста. Его е. Абе, ти какво фана, бе? Това е... Това е Шарко Парко, според мен. Това така ще тръгне след малко, че... Сега слънцето залязва. Има не повече от 15 минути 20 да направим един последен джигинг тук близо до място, където ще спиме. Виждаме една местна лодка, която също е пълна с джигити вътре. Джигът си закачиха две риби, ама се откачиха и двете, за съжаление. Както и на нас доста често ни се откачат рибите, така и на местните също. Днеска, да не прозвучи така като клише, ама стана направо много хубав рибов, страхотен. Направихме и джигинг, направихме и попинг, има още какво се желая, но GT-та има, дънни риби има най-различни, остава да продължим и с големите риби, с туните и с трофейните риби от какъвто и да било размер. Приключението ни продължава.
Груперче, като не помагаш, поне мога да пречи. Поне мога да пречи, случайно. Сори. Окей. If it stops while winding in any stop, the shark will. Явно някаква акула пререза рубито. Maybe a ruby. Да. Каза, че го му ударило на дъното, беше да бъде голяма риба. Не. Да беше. Go higher, Riva. След като спреш за малко, акулата го отнася. Ето така приключва риболова за днес с една много голяма изпусната риба. Един от също малкия вряд я закова на много тежък джиг, на 650 грама джиг, на около 200-220 метра дълбочина. За толкова за днес, утре се надявам да има повече и по-едри, продължаваме нататък.